Здравейте! Аз съм Симона Кръстева и вие сте Сяк детектив. Наш гост днес е Юлиана Дончева, която вие добре познавате. Разговорът днес няма да бъде посветен на политиката или телевизията, журналистиката или бизнеса, а на литературата. Или по-точно на нейният най-нов роман «Криптокралица». «Криптокралица» ни отвежда в света на виртуалните пари и съвсем реалните измами. Рисува реалистични образи, поставени пред трудни морални дилеми. Здравей, Юлиана, благодаря ти, че прие поканата да гостуваш на Сяк детектив. Аз благодаря за тази покана, защото предаването наистина е много впечатляващо. Благодарим. Света на изкуството се отвори изключително бързо към криптовалутите. Вече всеки един човек знае за криптоизкуство, NFT. Какво е твоето отношение по темата? Говорим обаче за всеки млад човек, който е като теб млад, модерен човек, който се интересува от всички възможности на дигиталните валути. Има все пак една много голяма част от хората, които все още са традиционалисти и разчитат на традиционните методи за подход към изкуството. Но въпреки всички очаквания, че изкуството най-късно ще бъде модернизирано, за изненада или не, в последните 2-3 години има истински бум на интереса към използване на различни модерни технологии за придобиване дори права върху различни предмети на изкуството. Може би така младите хора знаят много добре за тази технология NFT, която е незаменими токени, които могат да се използват, за да се придобие някаква собственост върху, например, предмети на изкуството, за които дори не можем да си помечтаем да имаме някакво отношение към тях. Знаем, че някои световно известни аукциони вече пуснаха такава възможност да се придобиват права върху такива картини. Те физически, ти знаеш и си много по-наясно от мен, те са в трезори при определени климатични условия, но пък имаш все пак така удоволствието да имаш сертификат, че ти си един от собствениците, от правата, може би, имаш права върху тази картина. На коричата на книгата има специален QR-код, който ни отвежда към страница на романа. До сега подобен похват не се е използван при дизайна на корици. Как стигна до тази идея? Пак ако говорим за модерните технологии и дигитализацията във всички сфери на нашето общество, няма как, ако искаш да намериш някакъв по-пряк път, по-добър контакт с младата аудитория, ако не предложиш нещо по-иновативно, нещо по-различно от класиката, от традицията, за да можеш да привлечеш вниманието. И тъй като напоследък QR-кодове се използват за всичко, като се започне от менютата в различни обекти, заведения и така нататък, и се стигне до най-различни послания, които се правят чрез тези QR-кодове. Мисля, че в книгоиздаването също може да се използва по един много атрактивен начин, т.е. четейки даден материал или някакъв роман, както в случая моя CryptoQueen, QR-кода може да ти отведе на онова място, където се случва действието, и така имаш по-пълна, почти 3D представа за всичко, което иска да писателя ти да придобиеш като усещане за определеното място. Например, началото е остров Капри, който, както и да го опишеш, една визуализация на Фаральоне ди Медзо, например, които са най-атрактивният най-атрактивната група скали там, можеш да придобиеш чрез просто поглеждайки с телефона към QR-кода. Как ти хрумна идеята за книгата? Има ли хора около теб, които са се опарили от криптовалути? Идеята дойде от това, че напоследък почти всички си говорим за нови разплащателни средства, за дигитални валути, дали се струва да инвестираме, слушаме какви ли не страхотни истории, как с 1-2 биткоина хора са ставали милионери, за тая прословута пица, която така тази история придоби световна известност още в началото на биткоина, когато той имал съвсем малка номинална стойност.
си във времето, вече съответно можеш да станеш милионер, притежавайки биткоини. И тази тема ми се стори интересна, защото смятам, че много хора си задават въпроси дали трябва да инвестират, има ли рискове, какви са опасностите. И исках чрез разказът и чрез съдбите на моите герои да покажа, че не само положителни истории за бързо забогатяване има, но когато не познаваш определена материя, когато само си чувал за нея от разкази, това може да е много подвеждащо, много рисково, може да доведе до пълен обрат на личната ти съдба, до трагични истории. Така че темата за криптовалутите и дигиталните валути въобще и плащания е много сериозна и за да пристъпим към нея трябва да сме много сериозно подготвени. Книгата е посветена на твоят баща. Какъв урок ти даде той? Аз не случайно я посветих на моя баща, защото в книгата основната нишка това е моралът и отговорността. Тоест, това са убежденията и това, което моят баща се опитваше, по начинът, по който моя баща се опитваше да ме възпита, независимо от обстоятелствата, от ситуациите в живота, дали си във възход или в момент на някакъв срив и падение, морала трябва да е неизменна стойност в твоето поведение, защото в противен случай така се губят стойностите в живота и затова реших, че точно такъв жанр, литература, в която всички герои са доста спорни, това са участниците в една схема за криптоизмами, където последното нещо е моралът, е много показателно да поговорим и за него. Според теб, лесно ли се изкушават хората от бързо спечелените пари? Трудно е да се устои на порива към лесно придобиване на пари и и това всъщност не е толкова осъдително, колкото по-скоро как променят морала на даден човек, дори и лесните пари. И си мисля това, което поне от историята на един от моите герои, че притиснат от определени обстоятелства, има определени обстоятелства в живота, които така притискат човек, че той може да... че това може да предизвика у него реакции, които дори той самият не е очаквал и определено поведение, което да изненада дори него самия. Така че никой не е застрахован и никой не може да гарантира какво ще бъде поведението му, ако смени рязко своят статус в обществото. Но си мисля, че наистина бързото забогатяване, бързото препечелване на пари, така както става чрез, например, вложение в такива дигитални валути, е истинско изпитание за морала. Ако човек не се промени, значи той наистина притежава някаква сила на духа и успява да контролира своите така, инстинкти и навици. Ти инвестирала ли си в криптовалути и какво е твоето мнение, какво бъдеще очакват криптовалутите? Разбира се, докато като започнах да пиша книгата, задължително трябваше да инвестирам в криптовалута, защото в противен случай нямаше да усещам каква е тръпката от тази постоянно меняща се стойност на валутата. Един ден печелиш, един ден губиш, докато в един ден се събуждаш и просто портфелът ти е празен, както се случи при мен. Така че това беше много важно, за да успея да предам чрез своите герои основната идея, която имах в книгата, че никога не трябва да рискуваш повече, отколкото си готов да загубиш, защото изследвайки различни характери, успях да проуча историите на хора, които са продали целия си бизнес, всичките си имоти, домове, бизнес и така нататък, и са инвестирали всичко в криптовалута и при срива на, знаем, големия срив преди една-две години на криптовалутите, предполагам, че те са загубили почти всичко. Съвсем наскоро имаше много обвинения от различни правителства, че чрез криптовалути се парят пари, правят се нелегални транзакции. И както вече споменахме, Илон Мъск спомена друг по-голям проблем, е опазването на климатичните промени и на света. Според теб, криптовалутите имат ли етична страна?
Имат, разбира се, но всичко може да се регулира чрез едно по-сериозно законодателство, което закъснява, тъй като тези, които правят законите в съответните страни, голяма част от тях изостават по отношение на материята и това е напълно естествено, тъй като малко са хората в света, те са обикновено сред хората, създателите на тези криптовалути, които така доста бързо налагат нови иновативни решения. И ето, например, в Европейския съюз чак до година, през 24-та, ще започне регулация на криптовалутите. Знаем от кога съществуват на пазара, т.е. това дава възможност наистина за различни, така, за пране на пари, за транзакции, които са забранени в нормалните банки, но това са неща, които във времето ще бъдат отрегулирани, надяваме се, за да може наистина да се разчита, че криптовалутите ще бъдат също така, секторът ще бъде изсветлен колкото е възможно, защото е малко по-трудно. Така е, в началото на разговора започнахме с криптоизкуство, знаем, че вече има и криптомузика, сега в момента и голям бум криптомода. Хората плащат реални пари за виртуални дрехи и аксесуари, с които обличат своите аватари. Повечето световни марки, например, създадоха виртуална мода, достъпна за продажба срещу NFT. Поред теб, как ще се развие тази криптоеволюция или революция? Аз си мисля, че в момента се така употребява или дори злоупотребява с думата крипто, тъй като е прекалено модерна, може би най-модерната в момента дума. И покрай нея се опитват да се пласират различни модерни идеи. Въобще в изкуството предстоят страшно много промени, като говорим за визуалното изкуство, дигиталното и така нататък. Почти всичко може реално вече. Съществуват програми, където могат да бъдат заменени с различни дигитални образи. Например, могат дори в определен филм да не участва реалният актьор, могат да бъдат прототипи или аватари, както, нали, обикновено казваме. Така може дори изкуствен интелект да напише роман, да редактира роман, да издаде роман, може да нарисува картина, задаваш един стил. Например, искам да ми нарисуваш море като в стила на Пикасо и получаваш много варианти лодка с море в стила на Пикасо. Така че има изключително много предизвикателства пред изкуството. Не сме подготвени за такава бърза революция в тази сфера и аз дори леко се страхувам от това, което в момента се предлага като модели, защото си мисля, че винаги човек трябва да е създателят на дадена творба, а не някакъв изкуствен интелект. Това измества фокуса и така прави изкуството не толкова живо, колкото когато вложиш душа в него. Сега и към края на нашия разговор бих искала да се върнем и към твоя роман. Той пожелава огромни успехи. Възнамеряваш ли да направиш филм или продължение на него? Вече има интерес към книгата и се пише сценарий за филм. Коментираме само дали да бъде в вариант за игрален филм или да бъде сериен. Така че работи се. Въпросът е, че самото действие на няколко континента ще бъде доста скъпо като продукция, но както говорим за дигитални средства в изкуството, вече нищо не е невъзможно и може чрез подобни средства да се направи и с един по-нормален бюджет филм, така че се надявам на креативността на екипа, който изяви желание за такъв филм. Благодаря много, желаем ти успех и с удоволствие ще следим всички твои начинания, нови книги и да се надяваме и филм. Благодаря, успех на предаването. Това бе всичко от мен, Симона Кръстева. Не пропускайте да гледате Art Detective всяка събота точно в 19:30, както и да ни слушате на всички подкаст платформи.